Книга Рут, глава първа. В това време, когато управляваха съдиите, настана глад в страната, и един човек от Витлеем юдейски отиде да живее в Моавските поля, заедно с жена си и двамата си сина. Името на този човек беше Елимелех, името на жена му Ноемин, а двамата му синове се наричаха Махлон и Хилеон, те бяха ефратци от Витлеем юдейски, и дойдоха в Моавските поля и останаха там. Елимелех, мъжът на Ноемин, умря, и тя остана с двамата си сина. Те си взеха за жени Моавки, на едната името беше Орфа, а на другата Рут, и живяха там около 10 години. Но сетни и двамата и сина, Махлон и Хилеон, умряха, и остана тая жена след двамата си сина и след мъжа си. Тогава тя се дигна с нахите си и се върна от Моавските поля, понеже бе чула в Моавските поля, че Бог посетил своя народ и му дал хляб. И тя тръгна от онова място, дето живееше, и двете и снахи с нея. Когато вървяха по пътя, връщайки се в юдейската земя, Ноемин каза на двете си снахи: «Идете, върнете се всяка майчината си къща, нека Господ ви стори милост, според както сте постъпвали спокойните и с мене. Да ви даде Господ да намерите прибежище всяка в къщата на своя мъж». И ги целуна, но те викнаха да заплакаха и казаха: «Не, ние ще се върнем с тебе при твоя народ». А Ноемин рече: «Върнете се, дъщери мои, защо ще дойдете с мене? Нима имам още в утробата си синове, които да ви станат мъже. Върнете се, дъщери мои, идете си, защото аз съм вече стара и не мога да се омъжа, тъй да кажех, имам още надежда, и дори тая нощ да бих се омъжила и сетне да бих родила синове, ще можете ли чака, докле пораснат, можете ли се удържа да се не омъжите? Не, дъщери мои, много ми е жално за вас, защото ръката Господня ме порази». Те викнаха и пак заплакаха, и Орфа се прости със свекърва си и се върна при народа си, а Рут остана с нея. Ноемин рече на Рут: «Ето етърва ти се върна при народа си и при боговете си, върни се и ти след етърва си». Но Рут отговори: «Не ме принуждавай да те оставя и да се отдаля от тебе, но където идеш ти, там ще дойде и аз, и дето живееш ти, там ще живее и аз. Твоят народ ще бъде мой народ и твоят Бог мой Бог. И дето умреш ти, там и аз ще умра и ще бъде погребана. Нека Господ ми стори това и това и нещо повече да стори, само една смърт ще ме раздали от тебе». Ноемин, като видя, че е твърдо решена да отиде с нея, престана да я придумва, и вървяха те двете, докле стигнаха до Витлеем. Когато дойдоха в Витлеем, цял град се раздвижи поради тях и казаха: «Тая ли е Ноемин?» Тя им рече: «Не ме наричайте Ноемин, сиреч приятна, наричайте ме Мара, сиреч горчива, защото Седържителят ми прати голяма горчивина. Аз излязох от тука заможна, а Господ ме върна с празни ръце. Защо ще ме наричате Ноемин, когато Господ ме накара да страдам и Съдържателят ми прати нещастие?» И Ноемин се върна, а заедно с нея и снаха и Моавката Рут, която дойде от Моавските поля. Те пристигнаха в Витлеем, когато се бе наченала ечемичената жътва. Глава 2. Ноемин имаше роднина по мъж, човек твърде виден от племето на Елимелеха, на име Воос. И Моавката Рут каза на Ноемин: «Ще тръгна по нивите и ще събирам класове подир оногова, в чието очи намеря благоволение». Тя й отговори: «Иди, дъще». Тя отиде и начена да бере на една нива класове подир жетварите, и оказа се, че тая нива принадлежеше на Вооза, който беше от племето Елимелехово. И ето Вооз дойде от Витлеем и каза на жетварите: «Господ с нас». Те му отговориха: «Благословил те Господ». И Вооз попита слугата си, нагледника на жатварите: «Чия е тая млада жена?» Слугата, нагледник на жатварите, отговори и каза: «Тая млада жена е Моавка, дошла е с Ноемин от Моавските поля». Тя ни каза: «Оставете ме да бера и да събирам между снопите след жатварите». Дойде и остана тук от сутринта до сега. Тя малко стои вкъщи. И Вооз каза на Рут: «Слушай, дъще моя, не ходи да събираш на друга нива и не си отивай от тук, но остани тук с моите слуги. Гледай на коя нива те женат и върви подири им. Ето, аз заповядах на слугите си да ти не пречат. Кога ожаднееш, отивай при съдовите и пи, одето черпят слугите ми». Тя падна ничком, поклони се дозими и му каза: «С какво съм придобила пред очите ти милост, да ми приемаш макар и чужденка?» Воос отговори и рече: «Обадиха ми всичко, що си сторила за свекърва си след смъртта на мъжа ти, че си оставила баща, майка и родина и си дошла между народ, който не си познавала до вчера и завчера. Нека Господ ти върне за това твое дело и да приемеш пълна награда от Господа Бога Израилев, при когото си дошла, за да се успокоиш под неговите криле». Тя отговори: «Дано намеря милост пред очите ти, господаря мой.
ти ме утеши и говори по сърце на рабинята си, ако и да не струвам николкото една твоя слугиня. И рече Ивоос, време е за ядене, дойди тук и яш хляб и топи залъка си в оцета. И тя седна при жетварите, той даде хляб, тя яде, наяде се и още и остана. И стана да събира класове. Ивоос заповяда на слугите си и рече, нека събирай между снопите и я не обиждайте. Дори от снопите и подхвърляйте и оставите, нека събира и да яде, и не дейте я гълча. Така събира тя на нивата до вечерта, и очука събраното, и то даде близо една ефа ечемик. Като взе това, отиде в града, и свикърви видя, що тя бе събрала, и извади рут от пазвата си, и даде онова, що беше останало, след като се беше наяла. И каза свекърва й, де бра днес и де работи, да бъде благословен оне, който ти е приел. Рут обади на свекърва си, у кого бе работил, и каза, човекът, у когото днес работих, се нарича Воос. И рече Ноимин на снаха си, да бъде благословен от Господа, задето не е лишил от милостта си нито живите, нито умрелите. И каза и Ноимин, той човек ни е близък, той е наш роднина. Муавката Рут каза на свекърва си, той дори ме рече, остани при слугините ми, докле свършат жетвата ми. И рече Ноимин на снаха си Рут, добре е дъще, че ще ходи с слугините му, и няма да те оскърбяват на друга нива. Тъй се присъедини тя към Воозовите слугини, и бра класове, докле се свърши ечемичната жътва и пшеничната жътва, и живееше при свекърва си. Глава 3. И каза и Ноемин свекърва и дъще, не бива ли да ти потърся прибежище, за да добруваш? Ето Воос, с чието слугини беше ти, е наша роднина. Тая нощ той отвява ечемик на гумното. Проче, умий се, намажи се, премени се и иди на гумното, но му се не показва и докле не свърши да еде и пие. А кога си легне да спи, научи се за мястото, дето ще легне, тогава иди, отви го от към нозете му и легни, той ще ти каже какво да правиш. Рути рече, ще стори всичко, що ми каза, и отиде на гумното и стори всичко тъй, както и поръча свекърва й. Воос се наяди и напи, развесели сърцето си и отиде та легна да спи, до купена. И тя отиде по лекичка, отвига от към нозете му и легна. Посред нощ той се стресна, повдигна се и ето при нозете му лежи жена. И каза и Воос, коя си ти? Тя отговори, аз съм Рут, твоя рабиня. Простри крилото си на твоята рабиня, защото си ми сродник. Воос каза, благословена да си от Господа Бога дъще. Тая си последна милост, ти извърши по-добре от първата, като не отиде да търсиш момци, бедни или богати. Затова не бой се, дъще, аз ще сторя за тебе всичко, що ти каза, защото при всяка вратня у моя народ знаят, че ти си добродетелна жена. Ако и да е верно, че съм ти сродник, но има друг сродник, по-близък от мене, пренощувай тая нощ, а утре, ако той те вземе, добре, нека те вземе, ако ли не те вземе, аз ще те взема, жив е Господ, спи до утре. И преспа тя при нозете му до заранта и стана, преди да могат да се разпознават един друг. И каза Воос, нека се не знае, че е дохождала жена на гумното. И рече й, дай на металото, що е на тебе, подръж го. Тя държеше, а той отмери 6 мери ечемик, натоваря и си отиде в града. А Рут дойде при свекърва си. Тя я попита, какво има дъще. Тя й разправи всичко, що бе сторил за нея оне човек. И каза й, той ми даде тия 6 мери ечемик и ми рече, не отивай с празни ръце при свекърва си. Тя й каза, почакай дъще, докле узнаеш как ще се свърши работата, защото той е човек, няма да се успокои, докле не свърши днес тая работа. Глава 4. Воос излезе пред градските порти и там седна. И ето минава оне сродник, за когото Воос бе говорил. И Воос му каза, убий си седни тук, той си уби и седна. Воос взе десетима от градските стареи и каза, седнете тук, и те седнаха. И Воос каза на сродника, Ноемин, която се върна от муавските поля, продава дела от нивата, който принадлежи на брата ни Елимелеха. Аз реших да ти обади и кажа, купи го пред седнаните тук и пред старейшините на моя народ. Ако искаш да го откупиш, откупи го. Ако ли не речиш да го откупиш, кажи ми те да зная, защото освен тебе няма кой да го откупи, а след тебе съм аз. Той отговори, аз ще го откупя. Воос рече, щом купуваш нивата от Ноемин, трябва да купиш и от муавката Рут, жена на умрелия, и трябва да се ожениш за нея, за да възстановиш името на умрелия в дела му.
А он е сродник отговори, аз не мога да я взема, за да се не разваля дела, вземи я ти, защото аз не мога да я взема. Изпреди у Израиля, кога се откупуваше и разменеше нещо, за потвърждение имаше такъв обичай. Единият събуваше обувката си и я даваше на другия, който приемаше правото на сродник, и това служеше за свидетелство у Израиля. И он е сродник, каза на Вооза, купи си го, и събу обувката си и му я подаде. И Вооз каза на старейшините и на целия народ, вие сте сега свидетели, че аз купувам от Ноимин всичко Елимелехово и всичко Хилионово и Махлоново. Същото и взимам за жена и Моавката Рут, Махлоновата жена, за да възстановя името на умрелия в дела му, та да не изчезне името на умрелия между братята му и от вратата на пребивавището му. Вие сте днес свидетели на това. И целият народ, що беше в Егаските порти и старейшините казаха, ние сме свидетели. Да даде Господ, щото жената, която влиза в къщата ти, да бъде като Рахил и като Лия, които и двете въздигнаха дома Израилев. Придобивай богатство в Ефрат и нека се слави името ти в Витлеем. И думът ти да бъде като дума на Фареса, когато Тамар роди на Юда, от семето, което Господ ще ти даде от тая млада жена. И Вооз взе Рут, и тя му стана жена, и той влезе при нея, и Господ й даде та зачена и роди син. И думаха жените на Ноимин, да бъде благословен Господ, че те не остави днес без наследник, и нека бъде славно името му в Израиля. Той ще ти бъде утеха и прехрана в старините ти, защото е рожба на снаха ти, която те обича, която за тебе струва повече от 7 сина. И Ноемин взе детето и го носи в преградките си и му беше бавачка. Съседките му дадоха име, като казваха, на Ноемин се роди син и го нарекоха Овид. Той е баща на Есея, Давидов баща. И ето родът Фаресов. Фарес роди Есрома, Есром роди Арама, Арам роди Аминадава. Аминадав роди Наасона, Наасон роди Салмона, Салмон роди Вооза, Вооз роди Овида, Овид роди Есея, Есей роди Давида.